Сръбските депутати гласуваха новото правителство на страната, в което има двама души санкционирани от Съединените щати. Такава конфигурация отразява тесните връзки с Москва, въпреки обявения стремеж на Белград да стане част от Европейския съюз. Кабинетът на министър-председателя Милош Вучевич получи подкрепата на 152 депутати от Скупщината, а 61 гласуваха против. Останалите народни представители отсъстваха. В правителството влязоха бившият ръководител на разузнаването Александър Вулин, който ще бъде вице -премьер. и Ненад Попович, министър без портфел. И на двамата са наложени санкции от Съединените щати заради връзките им с Русия. А Вулин е обвинен в участие в организирана престъпна група за трафик на наркотици. Ясно е, трябва да бъде влади, не само зато, на Ясно е, че тези лица не трябва да бъдат част от правителството. Не само защото са в черния списък, но защото и тяхното поведение е навредило на гражданите на Сърбия. Ако вземем Волин, този човек не е достоен да бъде министр в кабинета и да бъде на ръководна позиция. Съединените щати наложиха санкции на Александър Вулин, след като го обвиниха в незаконни доставки на оръжие, трафик на наркотици и злоупотреба с власт. Сред приоритетите на новия кабинет са поддържане на добри отношения с Съединените щати и продължаване на процеса по присъединяване към Европейския съюз. Белград обаче няма да се присъедини към санкциите срещу Русия заради войната и срещу Украина, обяви премиерът Вучевич. В последните години Сърбия се ориентира твърдо към Русия и Китай, но държи и на добрите връзки с Запада.